скромния ми опит като треньор и като негов наставник в тренировките, ние се познаваме от много години с него и още от тренировките за това, което той искаше да направи за ММА, то трябва да миксираш няколко спорта, за да се... Това микс маршал артс, все пак това значи ММА. И той успешно с годините успява да комбинира опита му от предишни бойни спортове с това, което прави в стойка и това, което прави на земя. С годините доста така се разви и успя да достигне един капацитет, който за рамките на България, за тия географски ширини, е на доста високо ниво. Взе се той! Десетка, бе! За да прескочим в следващото ниво, защото той е много концентриран в тренировките и много умело, когато иска, може да се събере и да даде максималното, което се иска от него. Това, което ни спира, са спаринг партньори и големи лагери, за които, както знаете, трябва много сериозно финансиране. Бях доста палаво дете. В яслата спомням, че бях доста дебеличък. Когато паднах някъде, имах нужда да ми помогнат да се справя. След това в детската градина отслабнах. Бях така плахо дете, да призная. Моите родители са ме възпитали на първо място да бъда честен, да бъда добър, да помагам на хората с каквото мога и да познавам вярата си. Всяка неделя се ме води на църква и още от дете запалиха тази моя вяра в християнството и в православието. Според мен, моите отрицателни качества в характера ми, може би, че съм доста директен и прям човек. Импулсивен също така. Не знам кога да замълча и не мога. Когато видя нещо нередно, веднага се събужда това чувство за справедливост в мен и трябва веднага да реагирам на дадената ситуация. Другото, което не се съобразявам, когато съм директен, било към мъж или жена, в смисъл по същия начин, както се отнасям с мъжа, така и с жената. И не се съобразявам с това, че всъщност те имат по-крехка психика и може би трябва да подбирам думите си. А що се отнася до моите слабости в спортното отношение, може би това, че имах период, който дълго време тренирах в зоната ми на комфорт, който така ме заблуди, защото дълго време нямах загуба и си мислех, че ще бъде все така. Но тази приказка няма да е все така, е много важно да се повтаряме не само когато сме долу, но когато сме горе. Но за това има Господ и ако едно нещо не зависи от нас, това е Божията воля. И аз се радвам, че така ми се случиха загуби в спорта, след това в живота, които ми светнаха лампата да направя някои промени в живота ми.
какво се случи след расистския скандал на футболния матч България-Англия през есента на 2019 година, беше, че кариерата на Георги Валентинов пое път надолу. Този скандал се отрази доста сериозно на неговата професионална кариера и развитието му. Какво се случи след този матч? Това беше някъде около октомври, мисля, че 2019. 2019 декември получих позвъняване от Джон Кавана. Георги беше тук в Ирландия при мен за лагер. Джон Кавана ми каза директно, Белатор ми звънят и питат какво се е случило с Жоро, защо е бил на този матч, има ли някаква връзка с тези футболно-фенски организации. Някакъв журналист от Bloody Elbow, Карим Зидан, който се занимава с скандали покрай ММА бойци, е започнал да души и е задал директно въпрос. Те питат какво се случва. Така, това е в миналото. Каквото и да е, опитахме се да обясним чрез Джон Кавана, понеже той е близък с хората по веригата в Белатор, да обясним, че Георги няма нищо общо с това, бил е просто на футболен матч, не е проявявал никога през живота си расистски наклонности, не се е проявявал никога като такъв, не е част даже от такава футболна гидка или такава крайно дясна футболна организация. Но след около 3 дена след позвъняването на Джон Кавана, аз получих писмо по имейла от Белатор, че договора на Георги е прекратен и той вече е свободен агент. Какво направихме след това? Предстоеше събитие Белатор Дъблин 2020 година февруари. Георги дойде пак за лагер в Ирландия февруари месец за няколко седмици и съчетахме това с срещата ни с главния матчмейкър на Белатор за Европа, Джуд Самуел, който е англичанин. От моя страна аз се постарах да събера, така да кажем, смекчаващи вината обстоятелства и документи, които доказват, че Георги няма нищо общо с такива организации и че репутацията му е на един сериозен спортист, който през целия си живот се е занимавал единствено само с спорт. Събрахме различни документи от различни институции, като Българската федерация по ММА, за постиженията му и за това какво е допринесъл за българския ММА. Взехме писмо от кмета на Стара Загора, който е първия, така да кажем, спонсор на Георги, който първия забелязал неговия талант и е започнал да го подкрепя. Също така взехме писмо от последния му опонент, който е бразилец и е цветнокож, който казва в това писмо, че преди, по време и след двубоя, който беше в Стара Загора, октомври месец 2019 година, към него са се отнасяли единствено и само с респект. Плюс това взехме писмо от фен групата София Запад в уверение на това, че Георги не е член на тази група. И още други така документи, които показваха и доказваха, че Георги няма нищо общо с това и е бил просто на футболен матч с приятели, нищо целенасочено и нищо, което да движи по някакъв начин неговото име, свързано с расизъм и така нататък, което да навреди на имиджа на Белатор. Опитахме се да докажем това, че няма от какво да се притеснява, че той е един спортист и цял живот това е правил само.
Срещнахме се с матчмейкъра Джуд Самуел, представихме му всички тези документи и от тогава нямаме никаква връзка с Белатор. И аз като всеки човек имам чувства и разбира се, канцелирането на контракта ми с Белатор не ми се отрази добре, емоционално. Но тъй като съм свикнал, нали, да в живота има и върхове и падения, го приех това тази Божия воля като едно предизвикателство отново в моя живот. Тъй като аз вътрешно в себе си знаех, че аз нямам абсолютно никаква вина за това нещо. Става въпрос за мача България-Англия. Нали? На грешното място, в грешния час. Това е. И че бях малко по-известен от всички останали на трибуните. Тук медиите го направиха този шум покрай мен и ме обвиниха в нещо, което след това органите на реда бяха свали всички камери от целия стадион и видяха, че за 45 минути аз единственото нещо, което правих, това да се храня. Нали, не 45 минути, но се храних и наблюдавах матча, тъй като аз скоро имах ММА двубой, имах травма на крака и не можех сега дълго време прав. Това е. След скандала с Белатор и с неподписването на договора, забелязах в него едно по-голямо желание да постигне това, което иска, да постигне целите си и той превърна един вид падението във възход, защото това нещо го накара да мисли и го дигна на ново ниво. Познавам Георги Валентинов, може би вече повече от 5 години. И смея да твърдя, че той за това време израсна освен на ринга и като добър и ревностен християнин. Дойде, може би, малко смутен преди един матч. Четохме молитва. След това започна да идва почти на всяка служба, по-често. Дойде осъзната и първата изповед, причастява се и живее по живота на църквата и живота на съвестния благочестив християнин. Оттам насетне сме имали доста контакти. За всички необходими християнски треби се обръщал към мене. Освещавал съм му жилището, изповядвал съм го, водил свои приятели, съотборници, колеги, които също са се изповядвали и са се приобщавали със светите тайни. Мога само да му пожелая да продължава така да възраства като християнин, освен като боец на ринга, и много успехи. На добър час, Георги! Разбира се, след всяка една случка и спрямо тази случка с Белатор, аз дах равносметка, защото винаги монетата има две страни. Колкото и да нямам вина, нали, все пак
имам, може би, някаква косвена вина с цялата история. И за мен човек, за да оцелее в живота, трябва да прави промени. И аз успях да направя някои промени, като промених начина си на хранене, начина си на трениране, смених средата. Общо взето почнах да се обграждам с такива хора, които мислят като мен и по-добре от мен, т.е. на моето ниво и над моето ниво. Излизах в чужбина доста често, успях да се срещна с истински големи шампиони и да видя как живеят те. И един човек доста ми промени мисленето. Неговото име е Хамзат Чамаев, който прекарах 1 месец в Стокхолм с него и видях как един мюсюлманин, нали, човек от друга вяра, нали, как с 5-6 милиона зад гърба си продължава да живее по начина, който е имал 5-6 долара в джоба си. Смятам, че ние българите имаме от такова, нали, парите не ни променят, но може би за да момент ни така заблуждава, че сме много велики и че може като имаш пари да имаш всичко, но не е точно така. Хамзат Чамаев ми показа, че каквото и да имаш, трябва да си здраво стъпен на земята, да се молиш на твоя Бог, от това да те държи далеч от изкушенията и да не се поддаваш на високия стандарт, дори да можеш да си го позволиш. И това може би така доста също така беше ключово за моята промяна. С моят треньор Киро успяхме доста да надградиме върху бойната ми техника в стойка. Откри ми ново оръжие, което на мен доста ми върви, но не знаех. Това е работата ми с лакти, които лаката е много силно оръжие, тъй като реално ти отваря аркада, може нищо да ти няма на тебе, но ти отваря такава аркада, че кръвта не спира да тече и печелиш мочовете с лекарска забрана, за което съм му много благодарен. И Киро също така много интелигентен мъж, много начетен и така с него имаме и, нали, все пак, нали, работата на треньора не е само, нали, там да ти държи лапи, ти покаже техника, но той е добре да се интересува и от твоя живот извън залата, нали. Киро се интересува, чуваме с него, нали, извън залата, постоянно водиме разни дискусии, постоянно, когато имам ден на двубой. И не само Киро, но също Антон Петров, нали, те заедно работят с екип, с Антон сме дълги години приятели, спаринг партньори, сега е треньор. Винаги, когато имам вече назначен опонент, постоянно всеки ден се чуваме, примерно последния най-важен месец преди двубоя, всеки ден коментираме, нали, каква ще е играта, всеки, нали, Киро казва своето мнение, Антон, водим спорове и водим, нали, разни, то не е спорове, дискусии, нали, кое ще е най-доброто, което трябва да направя, което трябва да тренираме и след това да направя в клетката, нали, пред няколко стотин души. Бих искал да бъда възприеман от младите точно такъв, какъвто съм. И с хубавите, и с лошите ми, нали, качества. Не съжалявам за нищо, ако мога да върна времето, за ще живея всеки един ден по начин, по който съм го живял, ще направя същите грешки,
Защото това е нашия житейски опит. Ако ти реално не сгрешиш и не се опариш, няма как да се научиш и след това няма как да предадеш и как да предпазиш своите деца. Аз винаги правя това, което мисля и чувствам. Уповавам се на Господа и вървя смело напред. Знам, че този път, по който съм тръгнал, е правилният път. И знам, че тази нова страница, която ще отгърна съвсем скоро, ще бъде наистина нещо голямо. За слава на Господа. Амин.